Поздрав за Алберто, наказателят. Аман, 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 лейли, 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 Алберто наказателят, катари бари кнежа пенел, најкурвари па принцип, со скебут мангеле светла, обаче ако се наложи, качел курвари. Kalel tumare romnen, penel kaspirinel, tumare kulave, platformasa, направо камерен тумenge, душмани макерен, бутлай фора, пенамара в тумен, катувари в тумен, капагал в тумаро шоро. Каните и на гонки. Километри далече се правят се, че ги няма. Пред мен майко бе кушен со манге мени пенава. Една минута ми трябва да ви накажа. Аз заклевам се, душмани, макерен бутлай фора, коркоро, каперав, тумен ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, пенела, Алберто наказателя. Наляво, надясно, чака ви на старета. Шматките си лаят, а кервана си върви. Мишки пенела